Здравейте хора, аз съм Мартин, а вие сте с каналът на The Family Outdoor Fishing Bee. Миналата седмица, след като ни избягаха 3 от кошерите, решихме да заложиме капани. Заложихме 4 капана, от които 2 се хванаха. На единия имаме разузнавачки, а третият беше празен. Този тук е много интересен случай. Вчера, докато седяхме с моето семейство, си говориме на двора, изведнъж се чува един много силен звук на много пчели летящи. Започнахме да търсиме откъде идва точно този звук и когато ги видяхме, настъпи един малък хаос. Стана една бъркотия, една какафония, бързаме да вадиме капани, да вадиме примамки, да вадиме рамки. Но най-накрая се справихме успешно и заловихме този рояк, който е, мисля, че е доста голям. Ще ви покажа кадри от улавянето му. Или поне това, което успях да заснема в този хаос. Сега ще ви заведа при другия капан, който сме го заложили малко по-нагоре в двора, където мислиме, че там има само разузнавачки. Все още. Мисля да не го опипам, да не го отварям. Може би другия уикенд ще го отворим и да видим вече дали се е събрал рояк. Хайде да отидем да ви го покажа и него. Ето го и втория капан, който си мислиме, че има само разузнавачки. Сега ще ви го покажа. Влизат и излизат постоянно пчелички, но мисля, че все още няма рояк. Почуквам го от време на време, жуженето е много слабо, мисля, че няма много пчели вътре. Или е някакъв малък рояк, или все още не са дошли. И така, банда, този капан е готов за транспортиране. Снощи късно успяхме да го затвориме входа, за да не могат да излизат тази сутрин. Сега отиваме да ви покажа и другият капан, който и него успяхме да го затвориме късно вечерта. След което съм приготвил 2 кошера, отиваме при другите пчели и ще настаняваме двете нови семейства в новите им квартири. Айде до после! И ето, че пристигнахме и при последният капан, който го сложих на едно ябълково дърво. Сега ще отидем да ви го покажа и него, след което го товариме в колата и отива право при другите кошери. Айде да отидем да ви го покажа. Предния път тук видяхме една костенурка в предното видео. Днес дали ще видим някоя животинка. Ето го там, където ни чака.
Прекрасно място за капан. Малка полянка. И ябълкови дръвчета. Ето го. Вижте вътре за какво става въпрос. Пълно е. И този изглежда доста голям. Ще видим после, като го прехвърляме в кошера. Така, взел съм си едно ножче. Ножче, което става и за кокале. Ама в случая ще режеме сезал. Има една пчеличка, която е останала извън кошера. Иска да ме напада. Взимаме го и тръгваме. И така, готови сме. Взех и последния капан, натоварих го и сега отиваме да го закараме при другите пчели. И ето, че транспортирането мина успешно. Приготвил съм два нови кошера за двете нови роячета. Този ще го сложим в този, а този ще го сложим тук. Сега мисля да ги оставя за около 1 час, понеже доста се разжужаха в колата. Явно ми беше приятно да се возят с мене. Та ще ги оставя за 1 час. Ще се върна после и директно ще ги вкарвам в новите им квартирки. Ай! И така, ето ме отново при пчелите. Мина повече от час. Сега е време да се захващаме за работа и да прехвърлиме рояка в кошера. Приготвил съм си една отверчица да го отвориме. Ще отворя първо входа, но преди това искам да ги опуша. Така. Сега ще развием и таванчето.
Това е роякът, който се беше хванал на ябълката. Започвам първо с него, понеже ми е интересно да видя колко е голям. Другият го видяхме колко е голям. Нека да видим този. Готови сме. Напръсках малко с примамката, да уеднаквим миризмите и започвам да ги прехвърлям. Това е преградната дъска, която бях сложил. Ще я сложа така. Ще търся майка. Погледнете, хора, не е ли красиво? Направо е страхотно. Тази пита е точно тази, която направих импровизация. Сложих едно малко парченце стара рамка. Те веднага са започнали да правят делаци около нея и да градят. Продължаваме да разглеждаме и да преместваме. Ето това е. Страхотно. Има много млади пчелички. Но искам да търся и майката, да видя дали е тук. Тук не я виждам. Забравих да им отворя входа, единия. И тази рамка са си изградили сами. Дори има нектар вече нанесен по килийките.
Поглеждам доста внимателно всяка една рамка. На тези майка не видях. Остава само една, да видим дали е там. Или съм я пропуснал да я видя, или е тук. Ого, тази рамка е доста тежка. Тук вече даже си запечатват и мед. И от тази страна запечатват мед. Майка не виждам. Най-вероятно съм я пропуснал. Или е останала някъде вътре в капана. Не я виждам. Изтръсквам ги и ще ги оставя останалите да си влезнат сами. Сега тази преградната дъска ще я сложиме на север. Всички останали ще ги издърпаме на юг. Тази медовата ще оставя последна. Тя им е хранителна. Тук са започнали да градят. Не виждам и младо пило. Като дойдем следващия път, ще трябва да ги прегледаме отново. Тук съм си приготвил няколко рамки да им добавя. Сега всичките ги премествам на юг. Мисля, че се получи добре.
Роячето е средно, да кажем. Отварям им и другия вход и ще ги оставя да се преберат всичките вътре. Оставям ги да се настаняват. През това време ще сложим другия трояк. И така, опушвам го и него, отваряме входа и започваме и него да го местиме в този кошер. Този път ще си приготвя предварително двете рамки, които съм подготвил, за да имат обем и да не мислят много глупости, да бягат или там те си знаят. Направо съм ги приготвил по един магазин, качвам ги и тях. Тук сме в района на Сандански, акацията прецъфтя, сега на мода е липата. Ще напръскам и тук този кошер, да уеднаквим миризмите. И го отваряме. Тук ще ми трябва и щипката за повдигане. Да видим какво се случва. И така, тази рамка не е пипана.
Тази са започнали вече да градят. Все пак се хванаха вчера на обяд. Не са имали кой знае колко време да работят. Следиме в същото време и за майка. Ето и отново старата обичана пита за рояците. Най-вероятно майката ще бъде някъде тук. Стига да мога да я видя. Ето я. Намерих я. Ето я тук. Прескача през всички. Оп, отиде от другата страна. Ето я. Не знам дали ще я видите. Обикаля и търси място. Най-вероятно ще почне да снася. Прибирам я веднага. И тук съм сигурен, че това семейство има майка. Надявам се бързо да се развие. Слагам и другите рамки. По тях също не е правилно кой знае какво. Ето и тази импровизация. Бутам ги всичките на юг. Слагам им една преградна дъска. Парчето от старата пита падна. Откачи се. Тази ще оставим изцяло за градеж. И слагам преградната дъска. Изтръсквам колкото мога. Останаха още малко. Оставям ги да се настаняват. След което ще им слагам магазините. Затварям ги и повече няма да ги закачвам. Да видим тук какво се случва. По-голямата част са се настанили. Изтръскам пак колкото мога. Останаха 5-6 пчелички. Ще пробвам с метличката да ги извадя. Готово! Вече няма нито една. Затварям капана и го дърпам настрани.
Тук им качвам магазина. Само че трябва да завъртим ханемановата решетка. Слагаме ханемановата решетка. Да не се качва майката горе, да не почне да снася и там. Слагаме таблата. Затваряме ставанчето. Керамида за тежест отгоре за всеки случай. И първият трояк официално е настанен. И така, да видим и вторият трояк докъде стигнаха с настаняването. Станала е само една пчелица. Готово е. Дръпнах капана настрани, случайно да не се върне някоя пчеличка в него. Сега и тук слагаме ханемановата решетка. Причината е същата, майката да не се качва горе да снася. И на тези слагам магазина. Таблата. Таванчето. И една керамитка за всеки случай. Еми това е, приятели. За днес толкова. Ако това видео ви е било полезно и ви е харесало, ударете по един лайк, абонирайте се за канала. Ще съм ви много благодарен. Така ще ми помогнете да го развива много по-бързо. Бъдете живи и здрави и до скоро! Айде!